Денят в 13 с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър ден. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 13 часа. Спомнете ли си грандиозният скандал за гнилите ябълки в българската Темида? Скандал, предизвикан от разкритията на бившия френски посланник Савие Лапер дьо Кабан. Скандал заради опита да бъде открадната чрез съда френската инвестиция в фирмата Белведере. Оказа се, че в България нищо не се променя и наистина мафията си има държава. Днес беше публикувано най-новото разследване на антикорупционния фонд, наречено почти поетично 8-те джуджета. Но истината е, че няма нищо поетично в това разследване, обявено иронично като разследващо тайните на ресторант в София с огледални стъкла, засилена охрана и разказващо за кухнята на прокуратурата и МВР. Всъщност става въпрос за брутално крадене на бизнес. Герой е небезизвестният Пепи Еврото, но са намесени протестите в подкрепа на Гешев и хората, които го подкрепят Пеевски, милиардите предвидени от Европейския съюз за подмяна на асансьорите в България. Дори има и реплика «Ние черепа оправихме тъптепли». Най-вероятно с това разследване са били заплахите към разследващия журналист от фонда Николай Стайков. По тази тема ще говоря до вечера с Андрей Янкулов, който е юридически съветник на антикорупционния фонд. Само да прибавя, че според едно съобщение, прокурорът от Русе, който се появи в кореспонденцията между Бобоков и Пламен Узунов, този прокурор е подал оставка. Мога да си представя на какъв натиск е бил подложен от страна на главния прокурор Гешев. И още нещо по повод на това разкритие. Има вече реакция и от Васил Бошков, който в един твит иронизира 8 джуджета като 8 паешки крачета. Знаете, общо взето Бошков нарича паека, който дърпа конците, не друг, а Пеевски. И за фон на всичко това са днешните думи на президента Румен Радев. Той каза, че е ясно кой има интерес от отвличането на вниманието от скандалния запис на Борисов и снимките в спалнята на премиера. За съжаление, в тази ситуация прокуратурата се очертава все повече като политически играч, който подпомага кризисния пиар на министър-председателя. Чух, казва президентът Радев, че за главния прокурор скандалите в кабинета застрашавали прокуратурата. С това той признава, че ще брани правителството, а не закона. Радев казва, че прокуратурата дава тон за погазване на закона, като още по-тревожното е, че тя говори с гласа и действа с приемите на жълтите медии. Това е пагубно, казва Радев. Затова се нуждаем от независима експертиза на записа с гласа на Борисов, според който запис главният прокурор се споменава като възторжен фен на министър-председателя. Българите се нуждаят отчаиващо от справедливост, а България от изчистване на това омерзително петно, което се появи по всички чужди медии. То може това да стане само с истината за записа, а не с селективен подход към казусите, двойни стандарти, шумно преследване на неудобните, а прикриване на останалите, казва президента Радев. А иначе от другите теми не трябва, тъй като е ясно, че до 15 юли ще бъде продължена извънредната епидемична обстановка, не трябва да има и секунда съмнение, че карантината и изолацията може и да са спасили хиляди, може би милиони животи при епидемията от COVID-19, но както ви цитирах Ален Минг, карантината предизвика стотици хиляди невидими жертви. И това не са само хората, които не лекуваха други по-малко, не по-малко свои опасни болести, това са жертвите на психологическия тормоз, на бруталното насилие. Затова, че то нарасна по време на изолацията, имаше знаци, но данните буквално се изляха с вдигането на карантината, на ограниченията. Затова какво трябва да бъде направено от държавата и от обществото, ще говорим с Надежда Дерменджиева от Българския фонд на жените. Добър ден, госпожо Дерменджиева. Добър ден. И благодаря, че сте с нас. Както ви казах в понеделник, Испания отмени извънредното положение и отвори границите си, защото броят на заразените там спадна драстично. Сега основната задача е да бъде спасен туристическия сезон, чието бъдеще изглежда не много розово. Явно лятото ще бъде без дискотеки и с маски на закрито. По-важното е, както ще говоря пряко от Барселона с Йордан Ципорков, че временните трудови борси остават, а икономическите мерки на правителството се превърнаха в ябълка на раздора между централната власт в Мадрид и местните власти. Затова ще говорим, когато установим връзка с Барселона.
Покрай последните публични разкрития за лични съобщения има много въпроси, които си заслужават да получат отговор. Какво може да бъде следено в смартфоните? Какво и как може да бъде изтривано безвъзвратно? Скриншотът достоверен ли е? Как се хакват лаптопи и стационарни компютри? Подслушват ли се разговорите по приложенията на мобилните телефони, приложения като Viber, WhatsApp, Telegram, Signal и така нататък? Какви мерки за киберсигурност в фирмите са наложителни в тази епоха на все по-разрастваща се работа от дома? За всичко това ще говоря до вечера с Спас Иванов от фирмата за компютърна сигурност Sentio България. Две думи за времето сега. The new fully electric Kia e-Niro comes with a range of up to 455 kilometers in a single charge. So you're free to go wherever you want. You can enjoy the sun at the beach, you can go skiing, or you can drive home after a hard day's work. There's nothing like a Niro. Kia, the power to surprise. Две думи за времето на фона на кадри на живо от пристанището Кастро Урдиалес на Бискайския залив. Това е недалеч от Билбао. С поздрав към вас, които ни гледате в чужбина. На този фон да кажа, че България лятото бавно влиза в правата си. Днес ще бъде слънчево, но на много места, главно в Централна и Източна България, ще има краткотрайни валежи от дъжд с гръмотевици и може би дори градушки. Максималните температури ще бъдат между 24 и 29 градуса в София. 24. The new fully electric Kia e-Niro comes with a range of up to 455 kilometers in a single charge. So you're free to go wherever you want. You can enjoy the sun at the beach, you can go skiing, or you can drive home after a hard day's work. There's nothing like a Niro. Kia, the power to surprise. Ето и за секунди какво е състоянието на чистотата на въздуха в София от сайта airsofia.info.